Така, сега е време малко ние да се захванем. Да си направим нашия пръв сайт, за което аз съм ви приготвил предварително инсталации, защото отнема малко повече време. После ще се учите вие сами как да си правите. Сега ще кажа какво трябва да се случи, за да може всеки да си започне сайта. Значи аз тук на... Сега, за сега нищо не пишете, само показвам. Така, на този сайт vracadevelopers.net, като влезем в него, там са ви инсталации. Като имаме vracadevelopers.net/ dev1, dev2, dev3 и така нататък за всеки от вас. Така че стана бързо да се преброиме и всеки да си помни номерчето, което е казал. Така, значи от 1 до 9 всички, нали? Всеки си знае номера и трябва да имаме vracadevelopers.net/dev нещо си. Така, и аз сега пробвайте да влезете, да видим дали на всички им работят. Трябва да ви се показва ето такова нещо. Добре дошли. Да, първо може да ви пита какъв е език. Аз бих избрал английски и също е по-лесно. Аз му си пина английски. vracadevelopers.net и наклона на dev номер. И първата стъпка, предполагам, е интуитивна. Значи тук, нека всеки си помисли сега за 2 минути, ако не сте си измислили за какво да ви бъде сайт. Това ни е сайт за чернова, него ще го ползваме да се упражняваме. Така че, може да е нещо, което на вас ви е интересно, интересувате се и така да може да добавяте съдържание към него, но няма да влагаме максимално усилия в този сайт. Той ще ни е за упражнения. В един момент може и да се пощупи малко, но то е така, докато се учим. Така че помислете си сега какъв да е сайта и тук виждате, той ви пита заглавия на сайта и си въвеждаме заглавия на сайта. Каквото си решиме. Тук вече вие сте творци и сега като го направим ще видите как ще изглежда и после ще може да го променяме. Това заглавие после ще може да си го променяме, така че... Добре, първата стъпка предполагам съм не може да си я направите, нали? Заглавие на сайта, потребителско име и отдолу имейл си даваме. Така, значи аз тук ще си дам, което ти е по-лесно на теб. Аз съм дал английски, така съм свикнал. Попълниха ли всички поменци? И би трябвало да ви се покажа това за логин. С потребителя и паролата, които ние сме си измислили. Заглавие на сайта. Заглавие на сайта. Ти си го измисляш. Всеки си решава само какъв сайт да прави. Всичко може. Ти си творец. Потребителско име и парола и си влизаме в админ панела. А не може да си решаваш? Не, ти си решаваш.
Така, всички стигнахме ли тук до логина? Отворите се. Добре. Така, и сега аз по принцип, когато работя, правя така. Сега, като си влезете, погледнете всички насам. И малко аз ще покажа някои неща и тогава вие ще потребите. Така, значи, като сме си отворили, това ни е WordPress Admin, нали? Името на сайта наклонено WordPress Admin. Така може да си го изтъпвате, вече можете и от вкъщи. WordPress.net, наклонено dev вашето номерче, наклонено WordPress-admin и си влизате тук. Това можете вече от всякъде да го направите, има го в интернет. Аз, когато работя, правя така, отварям си в един таб този сайт и в съседен таб си отварям името на сайта без WordPress Admin. Това е всъщност как ми изглежда сайт. Ето така за сега ми изглежда сайта и на всички сайта им би трябвало да изглежда така. И сега тук ще промени няколко неща, за да изглежда както аз искам моя сайт. Така, значи първо на Appearance трябва да му изберем тема. Както в... сега не правете, аз ще нацъкам малко неща, за да ви покажа няколко неща и тогава вие ще творите. Значи темата е общия изглед на сайта, нали видях аз в началото показах три сайта, които изглеждаха по коренно различен начин. Това е защото имаха различни теми. И ние трябва да си решим как искаме да изглежда нашия сайт. Отиваме вляво в менюто на Appearance теми. На Appearance теми имаме предварително инсталирани по подразбиране теми. Аз тук искам да си търся нова. И давам Add New. Адню ще ми отвори списък с много-много теми. Аз мога да търся по имена, обаче аз понеже не знам на изус някакви теми, тук си давам да ми филтрира. И сега тук в филтрите, вие предполагам може да се ориентирате и сами, можем по различни критерии да си филтрираме. Примерно аз искам моята тема да бъде зелено. Да пробваме зелена и тъмна. Да има в ляво меню и за сега това. Така, прилагам филтрите и сега най-вероятно има и теми, които не са задължително зелени. Даже като гледам, повечето не са зелени. Това зависи от програмиста, който е правил темата. Той е сложил някакви маркери и примерно са им сложили зелени. Тази тема са казали, че е зелена. И аз понеже съм си решил, че искам зелена тема, с меню в ляво. Тук трябва да си харесам някоя. Харесвам си примерно ето тази. И тук когато си избирате тема, е хубаво като изцъкнем на Preview. Тук ми показва някаква информация и тук имам описание и рейтинг. Което е хубаво, нали? Може да видите какъв е рейтинга на тази тема. Инсталирам си я. Сега вече имам темата инсталирана в моя сайт и трябва да я активирам. Като я активирам, влизам тук в линка, където имам сайта, за да видя. Имам ли си темата? Ето. Смени ми се изгледа, но това как ми изглежда сайт. Добре, ами хайде са 5-10 минутки да минете да си изберете вие тема, някоя, която на вас ви харесва. Да. Добре, и сега понеже мисля всички си избрахме тема, да показвате нещо, което може да си променим по самата тема. Значи, като сме си пак в менюто, аз си избрах друга тема, за да имам повече настройки. Ето тук пак в Appearance теми си даваме Customize.
и виждаме какви неща можем да си променяме по темата. В зависимост от темите може да имате тук различен списък. Моят списък изглежда така. И аз мога да реша да си променя нещо. Примерно, тук си правя WordPress курс. И този текст, той така или иначе не се показва. Аз мога да кажа да се показва. Я да видим. Ето. Тук го правя. Така, примерно, нали, това е на моя сайт нещата, които мога да променям. Мога да си слагам хедър снимка явно. Бекграунда може да променям. Общо взето тези неща може да видите. Те са по-интересни. Снимката, която е хедър, това означава снимката ето тук горе, която е на сайта. Това е хедър. Бекграунда е, ако в страни имате някакъв, както аз имам тук едно сиво пространство. Да, то се вижда сиво. Мога да си го сменям. Да, но това вече зависи от темата. Така, след като имаме тема, малко да поработим и по съдържанието на сайта, понеже в момента той си има някакви една страница по подразбиране. А ние искаме да започнем да го пълним с съдържание. За съдържанието идваме тук на страници. Пак от менюто, страници и сега ние имаме една страница, която по подразбиране си я има още при инсталацията. Нея най-добре да си я махнем и да си добавим нова. Значи аз скоро ще си добавя админ отгоре в менюто. Страници, да, и след това горе има, добавяме нова. И тук си измислиме новата име на страницата. Аз тук, понеже правя някакъв сайт за преподаване на WordPress, само че на английски го правя. Значи, и си правя примерно урок 1. Така, и създаването на страници, по принцип това му е хубавото на WordPress, става много лесно. Както имаме lesson 1, и тук сега си пълна някакво съдържание. Така, пълни си съдържанието и по принцип, ако искаме да си добавяме и снимки, понеже в повечето случаи, освен текст, тук всякакъв текст можем да пишем, да си го форматираме, както в Word. А от тук, Add Media, си добавяме снимки, като за добавянето на снимки, погледнете всички насам. Можем или от тук да си избираме файловете, или ако сме си влезли тук някъде, примерно, даваме директно с drag and drop, взимаме снимката и си я завлачваме там, където искаме. Ето там, влачваме си я тук и даваме insert into page. Значи преди това е от тук давах, add media отгоре. Така, по-натам и галерии може да си правим. Сега снимката, ако искаме да изглежда по различни начини след това, е тук на Edit можем да си избираме дали да е в средата, в дясно, в ляво, размера и да контролираме и за сега тези неща само. Нали, колко да е голяма, значи аз поне си сложих малка снимчица. Пак имам три варианта. Ето аз ще си я направя по-малка и ще си я сложа в средата примерно. Ето така да ми изглежда. И като сме готови с нашата страница, цъкваме е тук в дясно бутона Publish. Тук в дясно ми е Publish и тази страница би трябвало да ни се появи вече в нашия уебсайт. Добре, да се разбереме така. Ще показвам поведнъж, всички гледат и после всички правят, защото иначе трябва да мина през всички. Така, значи всички ли влязоха тук в страница? Добре, и разбрахме как контролираме съдържанието и накрая даваме Publish. Ти тук ли не си влязал? В това си.
Значи пишеш си, тук ти е заглавието, тук ти е съдържанието и е тук в дясно имаш Publish. Със снимката ли само? Да. Тук Add Media. При тебе е на български. Да. Да, така. И вече би трябвало страницата, в моя случай, директно се показва в менюто. Ето, излезе ми страницата. След това, нали, ние можем да се върнем на всичките страници и примерно нещо сме се сетили, че сме пропуснали. Ако искаме да си променяме страницата, както имаме списъка, цъкваме си я. Вижте го това как става пак. Значи цъквам си тук от списъка страници, цъквам си страница, която искам. И след това си добавям следващото съдържание. Ето тук казвам. Добавям си някакво следващо съдържание и от тук в дясно пак апдейт. И тя ще ни се обнови. Така, можем и да обновяваме страници. Ето и тя вече е обновена. Добре, хайде са 10 минути, за да може. Значи искам Page Start да ми бъде в началото, ето тук. Първа да дойде, нали, в менюто. И това означава, че трябва да си управлявам менюто. Значи идвам на Appearance Menu. Тук това не го правете сега, по-скоро. Така, и си избирам име на менюто. По принцип няма значение какво ви е името. Аз примерно си го кръщавам меню 1. И си създавам такова меню. И в това меню 1 аз вече мога да контролирам кои страници да влизат. Ето, ще си вкарам само страниците, които аз съм създал. Тези двете. Добавям ги. И мога да контролирам и техния ред. Е така, взимам я тая и я заплачвам отдолу, примерно. Само че аз искам да са ми точно така, както бях. Първо Page Start, после Lesson 1. И тук казваме къде да бъде това меню, като това зависи от нашата тема. Значи аз тук имам доста опции, защото моята тема има много менюта. Аз тук ще дам, така всеки път да добавяме новата страница към менюто и да ми бъде основната навигация това. Така, идвам си на сайта, рефрешвам. И ето, вече ми се размениха и виждам само тези страници, които искам. Така се контролираме менюто. И от тук всеки път, като променим нещо, Save Menu. Така, това е за менюто. Нали, тук е нищо сложно, само цъкаме. Не Добре, това е друг начин да ги редиме. Има и друг начин да ги редим от самата страница, но така е по-лесно, по принцип, нали, да си показвам ви как може вие да си правите меню, защото тук може примерно да правим я така. Ето това да стане като подстраница на тази. Сега зависи от темата как ще ми изглежда. Ето така, Lesson 1 стана подстраница на раздел 1, примерно ще си я кръстя тази. Така, сега друг проблем, който аз имам в момента, е, че тук има едни коментари, които всеки може да пуска коментар. Аз може да искам на някои страници да нямам коментари, по подразбиране да нямам, нали? Това вие си го преценявате, но в случай, ако искаме да управляваме коментарите, тук долу в менюто на Settings, тук е другото интересно, на Settings, като му цъкнем Discussion, на български може би е дискусия, е, тук имаме две чекбоксчета, това ни е важното, дали всеки може да пуска коментар. Махам до това. Другите неща си ги оставяме. Тук може да разгледате и другите възможности. Общо взето, тук си управляваме коментарите. Сега проблема е, че аз тези страници, понеже вече съм ги създал, на тях сме им казали да имат коментари. Затова ако искам да махна коментарите, тук се връщам на страници и най-лесното е от Quick Edit. Цъквам си на Quick Edit и там, ето тук имаме едно чекбоксче, махам коментари. Махам коментара, обновявам и за другия урок махам коментара. И сега като обновим, вече би трябвало да нямаме коментари. Ето, изглежда ни малко по-изчистен сайт. Добре, хайде сега тези неща да си направите меню и да си правим коментарите, като може на едната страница да имате коментар, но другата няма, както вие си решите. Важното е да може да ги управлявате.
Едното е в момента сега на моя сайт, началната му страница, т.е. ако си отворя е така, само сайта, нали, това ви е началната страница, ако си напишете само име. И на мен в момента за начало ми се използва е това, което си го имаше по подразбиране, Hello World. А пък аз искам да е някоя страница, която аз си решам. Нали? И това се прави, ето тук като дойдем в Settings, на Reading, за четенето, ето тук имаме статична, ето това си избираме второ, статична начална страница и си избираме коя да бъде. Тук от страниците, аз примерно си избирам да бъде, ето това, Part 1, моята начина. Значи от Settings, Reading и там си избираме втория бутон, статична начална страница. И може да си избираме или страница или пост, ние за момента говорим само за страници. Значи постове не правим, по принцип има малка разлика между двете, за сега ще работим само с страници. Създаваме си само страници. Понеже правиме сайт, постовете са за блог. И така, чупим и си тук сайта. Добре, надявам се на вас да не ви се чупи, това може и да е от темата. Това ще видим или ми се чупи от целия сайт. Така, това е за началната страница и още нещо искам да покажа преди да го направим. Другото е, ето тук имам разни... Така, тук в страни имам някакви неща, които не съм сигурен дали ми трябва, даже аз по-скоро предпочитам да ги нямам. Категории, архив, последни коментари и така нататък. Значи тези неща в страни, за да ги контролираме, те са тук от Appearance, Widgets. Това са ни тези или на български са Judge. Judge. И ето тук ние виждаме сайдбара, аз в случая моята тема има само един сайдбар. Този вдясно и ако искам да махна нещо, вижте как става, значи Recent Post, примерно, цъквам го и го завлачвам да го няма. Е така, махам го тук. Къде го започвам? Някъде извън правоъгълнището. Ето така го махам и си оставам само Search. После може, значи ако искаме пък да добавяме, ето тук примерно имам календар, взимам календара и си го завлачвам тук и го слагам. И мога да му дам заглавие, например аз пък си пиша дата. Пиша си дати и записвам. И би трябвало да го имам. Ето, остана ми сърча и календара с дата. Добре, да си оправим сега началната страница и джаджите, да са така както искаме. Питнахме ли го това? Добре. Супер! И сега, значи горе-долу идеята е да схванете принципа. Нали, тук иначе има много неща да ръчкаме из настройките. Повечето може сами да си ги играете, но общо взето виждате, тук в ляво ни е основното меню, където трябва да търсим интересните неща. И обикновено като променим нещо, трябва да търсим бутона Save. WordPress е направен добре да изглежда и винаги бутоните за Save така ни изборват очите и ние би трябвало да ги виждаме. Ето, примерно тук сега, моята тема, мога да цъкна на header и да си променя, ето, значи какъв е принцип. Тук съм в нова страница, ето го бутона пак син, така че да може да го виждаме. Избирам си някаква снимка за header. Например. Ето тази и тук даже виждаме, че имаме препоръчен размер за моята тема. Нали? Моята тема ми препоръчва ширина е 1340 пиксела. Така като съм си избрал файла, цъквам му Upload. Ето го. И ето толкова, то си ми показва WordPress-а, каква част ще ми бъде за хедъра. Това, което е светлото и аз примерно, кое да си взема, е този как гледа. Тресва. Така, изрязвам си. Може ли да
снимката по принцип цялата не може в случая, защото е прекалено висока. Сега аз мога да ви покажа някакъв трик, който да ни позволи. Нали, сега, какъв е проблема? Че ние имаме, нашия сайт изглежда така, нали? И по принцип аз не бих искал хедъра да ми е някакъв супер голям на височина. Затова в този случай, който аз имам с този файл, който по-скоро е квадратен, а на нас ни трябва да стане правоъгълен. Нали? Искаме да стане много широк. Това, което може да направим, отваряме си го с Paint-а. В принцип някои хора си го отварят с по-професионални програми, не? Но аз освен с Paint, с други програми ми е трудно. Това защо не е Paint? Sprint Modal. Така, отварям си я с Paint и трябва да си я разширя. Тоест аз искам тая картинка да стане по-широка, отколкото висока. И е така малко изкуствено, добавим си ширина. Това е един вариант. Да си поиграем малко с снимката. И примерно си я местя ето така в средата. Така, и сега, ако не цялата, то поне по-голяма част от нея ще се вижда. Да. Така поне се надявам. Ето, кръщам си. Я да видим сега. Така, ето вече мога да си хвана примерно и двамата как изглеждат. И младежа, и майка. Ето така, и тук вече общо взето е игра. Така, значи аз за сега ще се спрем основно на тези неща. Нали, това е най-важното. Как да си контролираме страниците, тук от страниците. За изгледа показахме тените и джаджите и менюто. Останалите неща вече вие може да си търсите. И другото важно тук е на settings. Другия път това, което ще правим, ще гледаме как да си добавим приставки тук от plugins. Но за сега, значи вие вкъщи може да продължите да си играете с сайта. Ето така ми изглежда за сега. И аз не си ли промених началната страница, а то ми се чупеше. Да. За домашно ще ви оставя да си изберете подходяща тема, ако тази не ви харесва, нещо не може да правите с нея. И другото е да имате поне 4 страници съдържание. Като вече, нали, имате малко повече време да се избавяте техните снимки, каквото искате. И управлението на джаджи, да си нагласите тези джаджи, които искате. Всички останали да ги махнете, за да ви е по-изчистен сайт. Следващия път ще продължим с други неща.